Здравейте! Днес ще ви представим една възпитаничка на нашата гимназия по електротехника и електроника Михайло Василевич Ломоносов. А тя се казва... Здравейте, аз съм Михайла Михайлова Петкова. А, първо ще я попитаме кога и какво е завършила в нашето училище. Преди 4 години завърших системно програмиране паралелка тук в електро, както така е известно. А с какво се занимаваш сега? В момента уча в Технически университет София, автоматика, информационна управляваща техника и работя като програмист в един стартъп, където се занимаваме с изкуствен интелект. Преподавател съм в една международна организация и преподавам мехатроника и всякакви такива робонеща. И общо взето за момента това. А как обучението в електро ти помогна за професионалната ти реализация? Електро ми даде така от първите стъпалца в моят професионален план и всъщност благодарение на тази институция осъзнах, че на мен ми харесва да занимавам с програмиране на ниско ниво, харесва ми да се занимавам с машини и всъщност по този начин си намерих две от работите, които работих и живот и здраве ще продължа да работя. А би ли разказал някой интересен момент от престоя ти тези 5 години тук? Всъщност, когато тръгна да се сещам за годините ми тук, излизат много спомени. Едни от най-ярките са всъщност, когато сме ходили с съученици на състезания и напред-назад като цяло. И една от така най-забавните случки беше, когато отиваме на състезание, на конференция или на каквото и да е било, има дрес-код. Трябва да се облечен прилично, трябва да се облечен представително. Съответно, аз когато бях по-малка, не можех да ходя на високи топчета, не можех да нося кола или каквото и да е било. И се намираме в София и трябва да хванем метрото. Страхотно. Само, че ние слизаме в Поднеза и аз съм с високи обувки, с тясна кола и падам и всъщност обувката ми лети и аз падам върху Светлин Наков на собственик. Това ми беше първата среща с този човек. Няма как да се правя. Така, това е една забавна ситуация. И последно, какво би апелирала към бъдещите Ломоносов? Както обичам да казвам, тикайте се между шамарите. Питайте, ходете на конференции, правете проекти и бъдете дейни, защото това ще ви се отблагодари. Това е. Много ти благодаря. И аз много благодаря.